rodna soba. Gde ste, mili, namenice tja? Mama, da odavno već je groba. Ah, kakva svetarka veše tja. Небето сплава ме е дарило. Бе време гибело. Зловеше. Жежеше, падаха глави. Но в моето сърце горещо образата гнездо не сви, че тя родей се с смията и с къснейни език. Отравя радостта в сърцата. Гаси и душевния свети. Неизвергната и поругана от жизнерадия човек. За мен е чужда си останал, нине присно и вовек. Небето сплавно ме е дарило да бъда воин на радостта. В защита нейна към бесило бих тръгнал с песен на уста. На птиците завиждам аз. Една всевластна земна жажда всеки минутно ми гледи, покой и радост ми изяжда. Лишава ми от висини, че в битката за хляб вглъбени, напрегнати и уморени, не виждаме небе. Птиците завиждам аз. Ламтеж за вещи, къщи, вили, живот от блясък на тежа, интериор, автомобили, замайващ звън на жълт метал, гастрономия, лукс, охолство, власт, горемство, самодоволство. В плен сме ние на тая страст. На птиците завиждам аз. Изгубени в тълпи нестройни, в безбройната човешка кмеж, вървим тревожни, неспокойни, с потиснат трепетен копнеж, а висне върху нас незрима, принудата неотменима на грозна, деспотична власт. Стопили сетните си сили в труд убийствен и недрак, безкриви, клюнали, унили в гъстия вечерен мрак, по пътища едни и същи, завръщаме се късно в къщи, за да заспим сред нощен час. На птиците завиждам.